Намерих една много интересна програма и е безплатна за композирането на елементите. Нали, в крита нарисувахме анимацията. Нали, слой по слой, фонче и така нататък. С друга програма направихме звука. Извадихме звуците. Сядай, бе. И тези звуци и тази анимация без звук ще ги направим на анимация с звук. С процес, който се казва композитинг, композиране на елементи. Ще използваме тази програма, която намерих, DaVinci Resolve, която тръгва когато се иска. Малко. Не знам защо така. Безплатна е. Не е кракната някаква странна програма. Обаче не иска да тръгва всеки път. Затова първо ще я намерим и ще я затворим няколко пъти. Ето я. Може би има конфликт с видеокартата или видеодрайвера или начина, по който в момента използвам OBS Player да запиша това видео. Тръгна от втория път. Така. Не съм я използвал и сега ще я уча заедно с вас. Това е програмката. Export, Import, New Project. Нещо си. Новия проект. Окей. Media Pool. Това е басейна за медията. Тук се слагат, предполагам, файловете. Да. Значи тук събираме нещата, които ще ползваме. И после ги слагаме на времева линия някъде долу. Тук или тук. Каква е разликата? Хайде ще ги сложим тук. Тръгва ли? Тръгва. Добре. Spacebar работи. Добре. Сега слагаме звуците. Те повечето програми за композитинг са на един и същ принцип. О, имаме превю в реално време. Това ми харесва. After Effects не може така. И тази програма е безплатна. After Effects е надолу. Тази не е и безплатна. Така. Добре, и остана само тихо бе. Да сложим. Не ме седни. Не тихо, а седни. Тук беше. Сядай, бе. Сядай, окей. Ми то това е. Сядай, бе. И то се седна милото. На този етап това ще бъдат инструментите, които ще ползваме. Програма, която е безплатна и може всеки да я ползва за композитинг DaVinci. За рисуване и за анимация крита и за звук, записване на звук, рязане на звук можем да използваме. Аз използвам FL Studio, обаче тя не е безплатна. Трябва да разгледам какви са опциите за безплатна някаква такава програма. Или да видя какво може да прави тая програма, що се отнася за аудиообработка. Мисля, че ще има някакви инструменти за чистене на шум, примерно. Защото аз FL го използвам. FL Studio, FL. За да си вкарам файлът,
който първоначално има шум. Аудиофайл. Който първоначално има шум. Който изглежда ето така на спектрален анализ. Сядай, бе. Чува се. Това е от микрофона. Използвам кофти микрофона в момента. Сядай, бе. И за да махна този шум, използвам инструментите на FL Studio като зачистване на шума. Взели сме този подпис на шум и го изваждаме от звука тук. Сядай, бе. Можем да го махнем много нацяло. Сядай, бе. Обаче почват да стават артефакти на съдата. И така малко по малко шума се изчиства. Тедам. Ето, това е с много шум, това е с по-малко шум. Може и нацяло да се махне. Макар че не е много желателно. Така че ако има такъв инструмент DaVinci-то, можем да ползваме него за премахване на шум. Сядай, бе. Перфектно, махна шума изцяло. И като се премахне шума навсякъде, нали не едно по едно, просто взимаме целият файл и правим така. Тук ни показва колко прави denoise. Denoise означава да маха шум. Ето вече няма шум тук. И този файл се го сейваме като mp3 или лавка някъде. И можем да го нарежем на части. Примерно тая част. Което е хората на фона. Това е звука с хората във фона. Можем да го вземем и да го сложим на нов канал за обработка на звук. Просто пейст. 1000 опции. Това е аудио вълната, това е спектралната вълна. И този шум вече е сам, отделен от другите. По този начин може да се сложим различните шумове, както съм направил фона, хъркането и вокала, или думите, които са. Да ги севаме по различни файлове и да имаме 3 различни файла. Само това. Сядай, бе. Само това и това. По-отделно. По този начин много по-лесно се взимат и се композират, когато е момента да се пускат тези звуци. Тук на времевата линия, един по един. Не всичките наведнъж. Имаме повече контрол. Винаги се стремим да имаме контрол. Ако нямаме контрол, нещо не е наред. Сега искам да разбера дали мога да ги намалям по-отделно. Тук нямам тази опция, като гледам. Това е превю на аудио. Тук е много шумно, много е силно. Затова трябва да намаля един от звуците. Когато звука стига до 0, почва да пръщи, да има дисторшън. 0 децибели е много шумно и много силно за колоните. Тук имаме... ето го, на Edit. Яко. Така, това са ми каналите, аудиоканалите за всеки един клип. Първият... този кой е? A4 е това. Значи може би ако намалям него. Да, стана много по-тих. Добре, намаляме всички с 3 децибела. Минус 3, минус 4, около 3. Да може цялостно звука да се намали. Да не е толкова шум, толкова силно.
Сядай, бе. Сега обаче пък хъркането е много силно. Това е на аудио 3. Идваме тук, аудио 3, намаляме него малко. И да видим. Сядай, бе. Още трябва да го намаля. А това трябва да го усиля малко. Сядай, бе. Ми добре, така е добре. А това бъс 1, мисля, че означава всички звуци наведнъж, заедно. Където всичките звуци се взимат и отиват на този канал. Да. Сядай, бе. Окей. По-добре тиха анимацийка. Да не продупчим хората ушите. Сядай, бе. Перфектно. И това сега го експортваме някакси. Какво е Fusion, не знам. Color, не знам какво е. Не ми трябва в момента. Файл, експорт, може би? Да. Експорт. Quick Export. H264. Това е кодекът, който използваме. Много яко, има пресети. За YouTube, за Vimeo, за TikTok. За презентация има пресети. Супер! Харесвам тая програма. All files. Save as. Видео. Добре, какво ще стане, ако просто напишем Save? Какъв файл ще рендираш? Complete. Close. Това не е файлът. Аз даже не видях къде го експортнах, между другото. File name, timeline 1. Къде? Не е там. На десктоп, моля. Там е най-удобно. За мен. Да, ето. Сядай, бе. Перфектно. Quick Export. Действа. Сядай, бе. Съм го дал на лук. За повтаряне. Сядай, бе. Сядай, бе. Еми, това е нашата къса анимацийка за тази демонстрация.